Добър ден! Днес ще бъде ветровито с умерен вятър от запад, по-силен в Дунавската равнина и източна България, където ще достига до скорост до 40 км в час. Освен слънце, ще има и доста облаци, като най-плътни ще са те над южна и източна България, но валежи се очакват само над планините там. Максималните температури ще бъдат от 22 до 27 градуса. В планините е облачно, а в Рила и Пирин на места е възможно дори да превали дъжд. След обед облачността ще намалява, а вятърът ще е от умерен до силен. Температурите на 1500 метра ще са около 12-13 градуса, на 2500 около 6. Утре и в петък времето ще е предимно слънчево и с температури от 23 до 28 градуса. В събота и в неделя обаче ще се заоблачи и на места ще има превалявания, а градусите ще се понижат с около 4-5. Такова време ни очаква. Желая ви един ден изпълнен с много усмивки.